За четирима от най-известните фризьори у нас от близкото минало разказва българският документален филм «Остриета». Какво е да си бунтар в епохата на комунизма? Много време е минало от тогава, но има неща, които не се забравят. Баща ми, аз не искам да ставам фризьор. Избягах от къщи и реших да стана партизанин. Тогава се произвеждаха кадри за промишлеността нашата, за работници. Решиха в държавата, естествено, че в тази професия могат да се занимават само жени, че била по-лека, а мъжете почнаха да ги готвят за Кремиковци, от вече Кремиковци почва да се строи комбинат. Металургията има нужда от мъже, жените в фризьорството. Те бяха всичките като нощни шкафците, еднакви. Влизаха различни, излизаха еднакви от фризьорските салони. Започнахме да мислим за какво можем да направим ние четиримата. Не имаме възможност да работиме с живи хора. А този човек пред огледалото и фризьора зад него са едно цяло в името на красотата. Тримата. Ето ги вече при мен големите трима. Добре сте ни дошли. Къци Капанов, Недялко Недялков, Тодор Тошев и едно по-младо поколение, Руско Русев. Много се радвам, че сте тук. И ние също. Видях малка част от филма «Остриетата». Нека кажем на всички зрители, че те могат да гледат филма «Руско» и сега в платформата за българско кино «Гледам.бг». Така че направете го. Само преди малко единия ми оператор каза «Страхотен е филма». Премиерата мина, разбира се, преди време, но си струва да го видят зрителите ни. Поклони пред трима ви. Много се радвам, че сте тук, но ще си позволя да започна с руско разговор, защото той е причината да ви събере в този филм. Идеята е твоя, нали така? Да, идеята е моя, но първопричината все пак са те. Всъщност техният труд, тяхното желание, тяхната страст, тяхната сила, с която са преминавали през пречки и вътрешни, и външни. По това време доста. И всъщност, както аз обичам да казвам, са положили основата на съвременното фризьорство в България. Иначе идеята дойде, както повечето пъти в нашата професия, чрез вдъхновение от някой. И всъщност аз срещнах един техен колега, Евтим Мишев. Mm-hmm. И чрез него всъщност стана въпрос за групата Кент. И си казах, тези истории трябва да останат, трябва да ги имаме. И така стана. Трудно ли ги убеди? Ами честно казано, имаше малко колебания. Като се свързах първо с Недялко, той ме изслуша и каза, ти с Кът си говори ли? И аз казах, не съм още. Айде, говори с него и тогава ми се обади. И така. Кът си имаше... какво каза? Каза ли веднага да или не? Не. Каза, ела да поговориме, да видим какво е това, защо е това, как така. В крайна сметка, доволни ли сте от резултата, от аз това, което видяхте? Аз искам да благодаря на Руско. И наистина той положи голям труд, както и целият екип на филма. За съжаление, четвъртият човек си отиде, много рано си отиде. Той има наследник, Любо. И мисля, че в негово лице той устоява баща си. Но светла му памет на Евгений Петров. Това е един човек, който беше с голям замах. Виждат го сега зрителите ни. Руско спомена и Мишев. Ние често се събирахме, редувахме се един ден от нас, една събота в Недялко, друга в Тошо. Така се редувахме и често споряхме. То се вижда и във филма. Правихме неща, които не се правиха по това време. Забърквахме яйца, боя за яйца, ще разкажете цветни за това, да. И така нататък. Но в крайна краищата това е... Ние направихме началото на фризьорството в България и то на такова ниво, което беше наистина за това време на ниво.
Да. Сигурна съм в това сега. Аз в твоя салон знаеш колко пъти съм била, защото ти едно време правеше... Ай, на Корица. И на Корица съм била, да, на списанието ти, но ти едно време ни правеше в Невада и сме били много в твоя салон. В салон на Тошо Тошев също съм била, той е забравил, разбира се, и там съм ходила много пъти. И винаги ми е било приятно. Но да започнем поред. Гледаш ме много строго, почвам да се плаша нещо, казах, което не е вярно ли? Изобщо не забравям. Да. Нищо лошо не исках да кажа за възрастта. Просто казах, че се е случвало отдавна. Добре, дай не да се е случило много, да. Преди 3 години беше. Добре, нека е преди 3 години. Дай да започнем поред с всеки от вас, защото ми е интересно още за избора на тая професия. Ти си ми бил и гост, освен че в салона и всичко, което казахме, се е случвало покрай фризьорството. Бил си ми гост, сме говорили много за теб, но съм забравила като че ли... Началото ти в тая професия, защо си я избрал, как е станало? Началото... Не знам дали си ми разказвал. Беше много странно, защото баща ми не бях отличник в училище, така че да започна от това. Така. Баща ми беше решил да направи стругар. Майка ми работеше в сферата. Даже един ден отидах в някакъв завод. Те видяха, че от мен не става нищо и майка ми ме насочи към професията в фризьорство. Беше доста интересно и любопитно, защото това беше най-елитният фризьорски салон с най-добрите салони, най-добрите колеги, които бяха там. Ако почнем да ги изброявам, те са много. Хубавото беше, че и това искам да обърна сериозно внимание на младите колеги, които сега тръгват. Трябва наистина да се получат от нашия опит, от нашите знания, от всичко, което сме постигнали до този момент, защото аз работех по 12 и повече часа, защото го правих с огромно удоволствие, с голямо желание. Сутрин отивах, то беше на Стамбулиски, срещу бившия Дед Мак. Взимах кърбите, които са мръсни и ги носих в Централна баня, заедно с една моя колежка, в дъжд, сняг и така нататък. Бях щастлив да мия косите на клиентки. Там идваха най-елитните хора. Чаках с нетърпение да ми дадат 10 стотинки, за да отида да си купа геврек. Това беше един от моментите, които на обяд... На началото на прохождането ти ми... Гледах с нетърпение. Имах един случай, който беше доста любопитен. Имаше една вестникарка, която не беше съвсем вред, ама ми даде да я постриля с бръснач. И докато ме хваляше, че съм най-красивия, най-добрия и най-умния, и изведнъж аз се порязах с бръснача и тя се развика и стана... Аз бех по-оплашен от нея. Карам кашата, това ми беше първото постригване. И следващия сериозен етап в моето развитие... Чакай за следващия, ще ми разкажеш, защото за всички искам да минем през този етап. Недялко, аз разбрах, че ти като дете много често си стоял в един фризьорски салон, просто защото ти е било забавно не постригването, а това, което се случва вътре. Това е отделно. Но поне започнахме, кое откъде е започнал. Да. Аз искам да кажа, че в първите години ние с Тодор Тошев и Евгений сме с ученици. Това е втория курс в техникума, който бяхме ние, 2-годишен техникум. И след като минат 2-те години, ни разпределят по разпределение кой на къде. И тогава имаше кооперация и другите бяха към общината. И ние с Тодор в кооперацията. В това време с нас дойде един нов председател, много надъхан. И това е било 61-а година започнахме, 62-а. Същия организира едно пътешествие на европейско в Прага с 5 коли. Какво значи 5 коли? 2 москвича, една Варшава и една Шкода Октавия на 4 коли. И от тук с суха храна. Шпеков салам, хляб с тези коли от тук за Прага. Да. Това си беше геройство направо. Пътуването страхотно. Наистина, като слушам колите и храната в тях. Отиваме в Прага. Те има в Прага, настаниха ни там в някакъв хотел Централ. И сега го има. И като гледаме на другия ден вече на конкурса, едни фризури, фантази фризури, ние гледаме като паднали от луната. Аз лично тогава си казвам, и кога може да го направим това? Толкова сложни ми се видяха. Заведаха ни в салон на другия ден.
Постригва се в момента с бръснач и за сушуар. По това време. Да. И вече толкова надъхане за тези два дни, когато сме видяли там, да го приложите, че то не минава нищо друго през главата, освен да мислим за фризьорство. И така, връщаме се от Прага насам. Сега, интересно какво е. В хотела ние с Тошко винаги сме били в една стая заедно. С сухата храна, сандвичи, ние си ги правим. Да. Идва един колега, който беше също с нас и каза: аз носех две шета плиска, това не имах какво да носим, по две шета плиска. И ги продадах на едни изкупчи долу. Да. Колко за мас? 120 крони за двете шета. И ние точно и ние имаме по две, дадахме ги, той подаде и нашите. И за тези фризи подтикна хотела. Дали, това го казвам да видят нашите фризори, ние как сме тръгнали. Да, да. Сега другото навръща. Това е малко, малко по-късен етап от тръгването, ама искам и за началото на Тодор да разбера, защото ти си потомствен фризор. При теб, аз си единственият, който във филма разбрах, че е избягал и още не искал това да прави. Избягал от вкъщи. Е, имаше такъв момент. И той беше доста... Прего като съвсем нормално. Аз и бех с такъв характер. Много, много не се влияех от това, което са ховските приказки, но все пак беше обидно от моите приятели в Макалата и от техните родители да ни гледат с насмешка, че моите родители са бръснар, фризьорка. Защо? И имаше такъв един елемент. Но просто... Знаете ли, аз се замислям, че освен това, което видяхме Руско в филма, че те превръщат тази професия в изкуство, те някак си може би реабилитират и качват на едно по-високо стъпало и отношението вече към фризьорите, благодарение на тях почва да става по-различно. Точно така. Те са всъщност първите, които вадат фризьорството вън от салона и го дигат на сцена под формата на изкуство. И всъщност повдигат, как да кажа, мнението за тази професия и изобщо целият интерес, какво е възможно да се постигне с една коса, да кажем. Да. Пак сега за славните моменти, понеже Недялко заговори за това пътуване, ти имаш едно пътуване, което ти е много специално и ти такова. Ти си пътувал много, разбира се, но до Виена мисля, че е първото такова пътуване. Първото пътуване до Виена, където спечелих златен медал. То не ми е първото, но първото, което е с огромен успех. Ти си очаквал, предполагам, или? Не. В никакъв случай това, което започне Недялко да говори за слуканките и суджуците, при мен се повтори същото по проста причина, че аз трябваше да крия в колана си долара, за да мога да си плата хотела. Слава Богу, имаше една гъркина, тя Недялко я познава, която дъщеря и живееше там и ме приютиха за една вечер. След това ме прехвалиха в един пансион. Но това са такива... Изсипах един куфър с луканки. Да. Но това са... По-важното беше, че намерих една манекенка, до сега и помня името, каза се Мария, която наистина беше много дисциплинирана, много добре се държеше и благодарение на нея аз постигнах успех. Много се гордея с този момент и по-късно вече търсих начини не само да се изявявам, а и да се развивам, както и да, както каза Руско, да направя така, че тая професия да бъде като, не като, а изкуство. Yeah. И това се видя по-късно и от четиримата. И четиримата се участвахме в конкурси, в фестивали и така нататък. Моето първо участие беше много също така смешно и жалко едновременно, защото бях взел един пантолон на заем от мой приятел, с който той беше по-нисък от мене. И сега само се подърпах така за... С една красива манекенка, изключително красива. Това беше в хотел Балкан. Първото ми участие на сцената. И бях много щастлив. Между другото, тогава беше трудно да се яви. Така се наричаха тогава. Ревюто се наричаха.
Имаше доста интересни. Една, една колежка Сия се казваше, която издигаше на сцената с една руса коса в нея, с фосфор. Цялата беше много, много гръмка и много, много интересна. По-късно започнах да правя списания, училище. С тази година ще имаме 24-я международен фестивал на прическата и красотата през октомври. Много събития. Доста които... неща и в много различни посоки ти правиш. Пак ще кажем за, за това събитие накрая. А вашите славни моменти в тая професия, точно при теб, ако трябва да отделиш някакъв период, който за теб е най-славният ти момент или някъде, някакво пътуване, което ти е много скъпо като, като отличие. Аз знам, например, че Лили Иванова е била твой клиент. За мен това също е нещо много. Още повече, че само да вметна. Руско, не знам ти дали знаеш, но е имало период в кариерата на Лили Иванова, който са казвали, че тя имитира Рита Павоне. За мен поклон пред нея. Мисля, че тя е уникална, фантастична, със собствен стил. Но пък знам, че точно такава прическа, като на Рита Павоне, искала да я направиш. В интерес истината, когато седна на стол, изведнъж се сети коя е. Защото е гледал по телевизията с една песен за Витоша. Тогава ми навлезе така, сикам тъзи, викам този глас невероятен. И един ден седна на стола с желание да прилича на Рита Павоня. Просто е прихванала нещо от нея, като движение на сцена и така нататък. Нищо, направих я. Погледна се, това исках, това ви благодаря, пак ще дойде. Нещо съвсем, съвсем, съвсем непринудено. Да. Което малко ли много ми направи впечатление, така? Както по това време, между другото, понеже нямахме информация, но доста от клиентките, които идваха, те си носиха дали от списание, снимка от чужбина, дали Америка, Европа. Да. Така да изглеждам. Да. Е, не всички може да изглеждат така, но на мен това ми даваше информация. Да, къде е, какво се прави? Какво е нещото в тех, чрез което искат да се изявят. Още тогава вече навлезах в темата, смело казано, психология. Да наблюдавам дамата или мъжа седнали срещу огледалото, погледа в очите, това ми беше достатъчно. Толкова ли е важно това? Да разбера какво е желанието. Слушаш устата, но очите говорят истината. Това нещо е и до ден днешен. За мен огледалото е помощника на фризьора. Там е и контакта. Даже преди малко, като слушах колегата Евгений, Бог да го прости, един изключително мой приятел, до последно, до два дена преди да се случи това, когато си говорих с него по телефона, как да се срещнем. Да. Даже му казах, еми добре, няма да работиме повече. Ще отидеме в банки, да си играеме табло по цял ден, аз между другото му казвам. Знаеш ли, че е хубаво, вика, тъмън ще седем и да си напишем и спомени. А той ми отговори, не казва, ти пиши, вика, ти помниш. Ти, вика, трябва да напишеш. И в интерес истината, аз тук при неко место седнах да пиша. Наистина ли? Да, нещо така ме, така ме завълда това усещане отвътре, да напиша нещо от моята история, от детските години. Първо, да, какво и как е било. Да. В радия ми период, после дните в София, как да започна тази професия, от отиването до Прага, това беше уникално. Да, да. Тоя шеф, когато разказах на клиентите ни за какво става въпрос, те казаха, това казва, е нещо невероятно. Пет коли, 20 човека да отидете. Верно се, а в края на краищата не беше лесно, но най-странното беше, когато се връщахме от много през Унгария. Той започна недялко да разказва това за връщането, аз го спрях. Какво се случи на връщане? Да, то така се случи, че през нощта сме
в Будапешт. И по едно време, може би, между един часа, към един часа след полунощ, полиция. И ни арестуваха. Защо? Ами... И вие не знаете по това време, да? Не защо, но в последствие се разбра каква е причината. Причината е, че в съседство там, където са блоковете на живущите, живее офицер от Държавна сигурност. След като видял колите с толкова много народ, се обадил за всеки случай. Но какъв е сигнала? Когато слеза сред нас, той покани 15 човека, ли беха или 16, да спат в тях. А ние си останахме там. Аз останах с директора и с не знам кой да спа в Москвича. Значи, както ти каза, Евгений, пиши. Сутринта даже ни направиха сандвичи и кафе. Еми, то спомен не може да го забравя. Не може, разбира се, трябва да напишеш това, което ти започвам. Хоро, което ми недялко го сподели, еми, той Бръстача си каза своята дума. Хванахме го Бръстача и то много яко. Кой постригваше тук? Мене аз разбрах, че Недялко въвежда... Не знам дали въвежда мокрото постригване, но цената новата за мокрото постригване ти я извоюваш да е... Въобще и да се постригва на по-високи цени. Не, тези неща са индивидуални, като във всеки един от нас. Тук няма кой пръв, кой последен и така нататък. Това е нещото, което е най-модерно и излиза на пазара. Ние започваме да работиме. Е, с какво? Хващате всичко. Еми, не знам с какво. Влизаме в темата на дена. И много по-лесно го възприема от другите фризьори. Да, да. Когато стана въпрос, че влизат в салона как беше, различни, според думите да. На колегата. Излизат еднакви, вие го щупихте еднак. Това, да. Но аз това много бързо го разбрах. Каква е причината? Причината е от формата от постригването. Да. Когато един постригва в един салон, той само постригваше на прическите на всички жени. Еми, каква фризура ще има, когато формата от постригването е подобна? Да, да. И имаше един шаблон, от който се старахме да избягаме. Това е истината, че имаше един шаблон, унифициран, една и съща прическа и така се харесваха хората. И ние се стараехме да избягаме от това нещо и разбира се, постигнахме успех. Като се замисля, добре, нека че сте... Недялко да кажа нещо. Добре, че сте успели точно във връзка с това, което казваш. Нека Недялко да кажа, аз разбрах, че пред твоя салон сутрин са стояли не знам колко жени. То как да направиш нещо различно, като трябва... Това, битови комбинации. Трябва да работиш бързо, бързо, следващата. Това е като на конвейер. Да. Различното зависи от фризьора. Ако фризьор е до такава степен добър, че да ги прави еднакви, браво на него. Но ако той от пет глави направи пет различни, това говори, че той си е на мястото. А изкуството? Той трябва да мисли. Да. Не може от пет глави да станат еднакви, както Кърци казва. Еднакви излизат. Еднакви излизат от посредствения фризьор. А този, който иска да е фризьор и да върви напред, затова се казва творчество. Ако не твори и не мисли за всека една по-отделно, ние да не говорим вече, че определяме клиентката, коя е тя, каква и къде. И само като се замисля с какви материали сте разполагали, защото ти даде пример с нещо, но вие сте си правили... За материалите отделно. Материалите отделно. 71-а година с Лореал започваме да работим с Имедия. Ми те внасят 10-15 цвята. Тези 10-15 аз трябваше да направя 115. Пак зависи от фризьора. Сега има хиляди разцветки. Така е, така е. На днешния фризьор му трябва да отвори каталога, и просто, която му е готова и маже. Да. То малко и аз мога даже сигурно да не прекалявам. Не, това беше нагло. Искам друго да кажа, че в този период имаше период, даже малко преди 70-та година, върехме боя, ние си вържим боя. Да, затова имах предвид, че сте правили неща, да. Които... Искам да ви кажа нещо... боя, вече фризьорите бяха малко. Нещо, което... Мога да ги изборя на пръсти, които могат да свърят боя. Съвременната жена не познава. По това време, първо, нямаше лак за коса, то се ние го върехме от гумаравика и спирт и разни есенции. Една колежка, Бог да я прости,
казваше, отивам във Варна на почивка и отивам да си направя косата при едни колеги. И първото нещо, което питате, сбира е из лимонада. Тоест, някакъв твърдител за косата, за изобщо, сбира е из лимонада. Руско, ще трябва да дойдете пак, очевидно. Имат тримата тенори, защо пък да нямат тримата големи? Аз ги нарекох и вярвам, че е така наистина. И благодаря ви, че бяхте тук. Много има какво да се говори. Ти ще дойдеш за октомври, да скажеш пак. Има един момент, който не бива да го... Ние не сме го пропуснали, защото сме го мидали. Но става въпрос за това. Да. Което е днес фризьора. Всяка жена, която седе на стола, е различна от другата. Така е. Така че, когато става въпрос във времето, когато сме започвали работа, различни характери и различни предизвикателства от клиента спрямо нас. Да. Това също ни е помогнало, ми е помогнало на мене за по-бърз контакт с клиента, да разбера какво и как иска да се изяви. Както казахме, това ти си парчепци. Това са правилата, които и до днес важат. Но за всичко се крие кое? Едно постригване. То дава формата и цялостната визия на всеки един. Много ви благодаря. Благодаря, че бяхте тук. Ще дойдете отново. Както казах, ти си психолог. Видях как ме гледаш в началото и преценяваш какво да й разкажа сега, дали да й разкажа или не. Благодаря ви. Много ви благодаря. Продължаваме след рекламата.